Вижте нашите усилия, които полага община Пловдив за така разширяване на пешеходните зони, изобщо за това града да стане доста по-приветлив и по-скоро като град за хората. И тези, така, ако мога да кажа, обективни политики, които да водят до това хората да по една или друга причина да преценят дали е необходимо всеки път да вземат автомобил, те ще продължат в Пловдив. Наред естествено с възможностите, които и така намерението, които имаме за изграждане на многоетажни паркинги, но така че центъра да бъде по-трудно достъпен с автомобил, от гледна точка на това да помислиш дали трябва да си вземеш колата. Тец Пейси, като там ще намалим броя на паркоместата и от Косо ще стане успоредно паркиране, с разширение тротуар централен ще изчезне паркинга на Иван Вазов. В момента, която е частта от Иван Вазов, която е тупика към площад централен, така че да искаме да отворим площад централен към улица Иван Вазов и това струпване на автомобили там ще бъде премахнато. Вече, за голямо съжаление, община Пловдив по обективни причини, естествено, така не е успяла да отговори на потребностите и знаете всички проблеми, които така има в нашето се свежда до това по-често автобуси с автобуси до по-късно часове вечер. Обсъждаме да завишим сумата с около милион, което поне на първо четене ще даде до 15% повече курсове по линиите. Като това да бъде един от така стимулите, също допълнителен стимул за това хората да използват транспорта. Сега в този район на Пловдив трябва да има автобусни линии, които да бъдат до по-късно. Естествено, това не могат да бъдат всички линии, но мислим, че вече е дошло времето с средствата, които вече община Пловдив получава и от синя зона. Синя зона няма тенденция да става по-евтина. Ако нещо се случва там, цената ще бъде нагоре. Така че това са обективни неща, които трябва да върват ръка за ръка. От едната страна да има мерки да те кара да се замислиш дали да си вземеш автомобил, тъй като всички ползваме автомобили, включително и аз ползвам автомобил. Това е така, но трябва да имаме все повече причини да мислим защо трябва да сме с автомобил. Естествено, трябва да има алтернатива, не може без алтернатива, затова ще се опитаме в следващата година да от една страна да продължим и да инвестираме в разширение на велолейна мрежа в Пловдив с проекти, които ще подготвим през зимата, но от друга страна да направим така, че градският транспорт да не чакаш по 20 и повече минути.